200 къщички за птици от вида вечерна ветрушка изработват доброволци в природозащитен център Пода. Дървените къщички са част от дейността по проект за защита на рядко срещаната птица у нас. 10 млади доброволци, 3 от които са от Германия и 1 от Америка, изработват саморъчно къщички за редките видове птици. Монтирането на гнездилките е само първият етап от дейностите за опазване на вечерните ветрушки в региона. Предстои тяхното монтиране на подходящи за вида места в района от Бургас до Карнобат. Видът почти не гнезди в България, като едно от най-добрите места специално за гнездене на този вид, това са езерата около град Бургас. Един от чуждестранните проектанти на гнездата е американецът Уил Болтън, който от 2 години работи в местността Пода. Аз помогам тук в Пода, аз помогам да правя гнезди за птици и направя къщи за птици. Само за 5 дни повече от 100 гнездилки са изработили младите доброволци. В Бургаски регион тази година бе открита колония на вечерните ветрушки, което е и първото сигурно находище на този вид птици от няколко години насам. Поради географското местоположение и комбинация от водоеми с различна соленост, местността събира над 270 редки видове птици. В Пода и околностите на Бургас се намира единствената в света колония на големият корморан върху електрически стълбове. Любопитното от света, джакпот